задача, която се направихме в тези 2 дни, се казва Ignite the Night. Доста простичка екшен за игра. Пустим ви. Да, както виждате, играете с един рицар, който не знае защо няма панталон и пича. Някаква пещера, много слаба. И целта е горе-долу да се стигне до края. Аз не правите анимациите, обайвайте. Ще ви говоря за механиките в играта. Нашите лица, че гледа от неща, навсякъде има лава и знаем, че всяка, колкото за него нещастие, всяка платформа, на която стъпи, почва да потъва в лавата в момента, който да посне. Затова почти няма време за да реши на къде ще ходи. Разбира се, най-голямото желание е толкова много живи да се стъпне кашката в леденото стенче в края на играта. Но тъй като въпреки, че е бос, той все още носи бронята да спуска нагоре, ако се удари в някаква стена, чува малко звънение в главата си, пада на земята, изправя се и така. Ако се удари твърде много в стената, зашеметява се, остава на място и в последствие изгаря. Малко е садистично, защото бронята се тежи да тече. И го държи толкова май. За време краката му горят. Играта е направена, се сеща на JavaScript мулта, без Code Engine, оригинален актор, оригинален саундър и... Браво! Малко видим да погледаме. Да, може още малко звук. Може да и го си няма просто. Юрко направи емоционална игра. 7 нива без България. Вие сте най-лети от китайчите. Цяло са много китайци. Аз съм Барбър. Аз направих Core Game Engine, се грижих за основния геймов, също да трябва всички механики. Аз основно вързвах хубавия арт, така съм, когато моите свободи са направени с играта, си го бъде синхронизирано, да се анимира правилно. Имаше все пак един момент, в който го бъде... И се върнеш малко като Майкъл Джаксън, но върши Аз правих на музика с играта и също така си бъде и аз съм човек, който се занимаваше с главно 2D анимациите в играта и който с ясно още цяла нощ да го снимава. Ние сме бум-бум бап! Браво, Юрко!